документи. Това са документи, това е вече дава тези двете пакетчета, спокойно ги разни, Павлич. Не. Павлич, внимавай. Просто да не ги изгубиш. Те са много, не са смисъл такъв, че са не са кой знае какви големи подаръци, но аз се казах от сърце е да ги носиш цял живот и да не ги сваляш, защото по принцип това, което сме ти го подарили, не искам да го сваляш. Покажи го нагоре да се види на пръстенче, сложи си го на ръката, предполагам, че ще стане. Доста на началничката са много красиви. Един малки обички. Браво! Това е от цялата бригада, да сте живи и здрави. Както каза, днеска булка, до година люлка. Да сте живи и здрави.